сектора са проблемите, че няма хора с кои да съберем. А защо? Еми защото са избягали, викаме роми и не берат качествено. По един лев им плащаме на килограм. Додат, берат по 20-30 килограма за целия ден и това е. А защо не се задържат? И аз не знам защо не се задържат. Заплащаме им по един лев на килограм, обаче не им се работи. Тия са хрущялка, ранните също нямахме хора да ги оберем, тъй са порази продукцията. И сега за тя също нямаме, презряват и тя са порази. Колко ви е добива от череш тая година? Как е реколтата? Би средна реколта. Не сме засичали, нали, каква е. Както виждате, тия касетки, тук 12-13 касетки са набрани за един ден от 4 човека. И това е по-дребна череша, която от студели, от суша останаха по-дребни. Работната ръка, казахте, че е проблем. А това като че ли е постоянно във вашия сектор? Есенно време нямаме работници за производство на олиото. Миналата година не сме приемали много слънчоглед по същата причина, че няма работници. Пращат ги от борсата, додат за един ден и се отказват. И така е. Есенно време имаме и изба за вино, лузе също. И сега след месец ще почнат и пъпещи. Колко хора въобще ви трябват за брането на черешите? Еми зависи за колко пазара подготвяме. Ходихме сега на Левски миналия ден. Вчера сме брали за днеска тук. Сега за събота пак ще берем. 3-4 човека максимум. И то зависи как ще берат. Ако се кача на черешите и да стои само да не бере, става повече. По-младите не им са катери по стълби. Един мъж оня ден идва, той бере ниско отдолу, пък жените се качват нагоре. И за целия ден 30 кг е набрал. Нали, има череш, такава едра, която да спори. Как се отрази времето сега на добивите на черешите? Как е? Лошо е времето. Заваляха дъждовете, като не може да се оберат и почнаха да се поразяват. И то вече, то не е плод, който да застои, които са опрени една до друга и се развалят. И имаме още череши да берем и едва ли се оберат всичките. Като няма хора и така. Каква ще е кампанията тази година за черешите? Смятам средно. Няма да е добра. Всякът се поразят от дъждовете, и те ще останат по дърветите. Порази ги най-вероятно миналата година сушат. Не можаха да заложат стабилни пъпки, които да изхранат черешите. И той се го обясняваме, че заради сушата пострадаха дървчета. Имаме дървета, и които половината е живо, 2-3 клона, половината са изсъхнали. Живот и здраве, да видим за пъпещите, да дойде благоприятно времето. От тях нещо толкова се изкара. Да, какво очаквате? Казахте, пъпеши предстоят. Очакваме, сега не можем да кажем нищо, понеже сега се развиват вече, нали, почват растенията да върват. Сейми ги на 3 етапа, двата са засадени, още един етап за по-късни. Тях още не сме ги заложили. А тия, дето садихме по-ранни, слъната ги остави. Слани и някои са взеха, другите ги подсаждахме.